и празник. А сега звучи като домакиня. Е, айде да се поздравя. Не сме ли беше Голямото мое желание и желанието на огромното мнозинство мои колеги, може би дори на всички тях и може би дори на всички тях, независимо от крилата, теченията, ориентациите и фракциите, на които са принадлежали през миналото, е царя да се върне в политиката или нека да го кажем по друг начин, да му бъде дадена възможност да се занимава в по-широк аспект с обществено-политически дейности. Той го прави, но когато институциите загърбват много често личността и усилията му, не може да се очаква, че ефекта от дейността му би бил достатъчно голям. Сега ние виждаме как той лобираше и продължава да лобира за кандидатурата на Ирина Бокова. Как го прави без предразсъдъци и въпреки отново лавината от упреци, която се сипе върху него. Този човек, който има скъсени контакти с минимум 7-те династични фигури в Европа и с още 3 дозини действащи или доскоро действали политици, е едно от предимството на страната, но недостатъчно използвано. Тоест, аз казвам, че би било чудесно, ако царя участва активно в политическите процеси, той има очевиден потенциал. Обаче кандидат... Ние не навлизаме в такава конкретика, защото се съобразяваме с неговите условия да остане поведението ни в рамките на разумната прагматичност, да не му се отнема нито милиметър от пространството, в което той разполага собствените си представи и решения и да не се избързва в никакъв случай с нещо, което би било сензационно или много атрактивно, но неуместно, ако не е съобразено с един по-сериозен момент. По-сериозен момент ще бъде осветяването на кандидатурите на основните политически сили. А ние сме все още във фазата на експериментаторските и импровизаторските оферти. Вие как го виждате, например, ако той реши да се кандидатира, партиен или кандидат? Чисто технологично, аз си представям нещата в две фази. Първо, трите основни партии, ГЕРБ, Българската социалистическа партия и Движението за права и свободи, провеждат необходимите консултации помежду си и ако са честни, отговорни и обективни, стигат до извода, че Симеон II е много подходящ за държавен глава. И втора фаза, споделят своя извод с него. За третата фаза, разбира се, ще трябва да гадаем. Вярвате ли обаче, че БСП би влязла в една такава схема? Не мога да съм сигурен, че подобна визия ще споходи тези три партии или дори само две от тях. Но казвам, че това е хипотеза, в която има положителен заряд. Хипотеза с положителен заряд. Освен това ще бъде важна и позицията на реформаторския блок. Ние, както се казва на смях или на шега, имаме там делегирани представители, както знаете, и мисля, че двама от тях ще се появят тази вечер на общата ни избирка. Благодаря ви! Преди малко Станимир Илчев видя възможност Симеон Сакскобургготски да се кандидатира за президента, ако всички партии застанат зад него. Нека да се видя с колегите си. Thank you.